Здравейте! Както казахме в предния урок, настъпил периодът на българското възраждане, който започна от 18 век и продължил до освобождението. И през това българско възраждане започнали да се строят много църкви, училища и за тези строежи давали пари богати българи. А българите забогатели най-вече от земеделието, търговията и занаятите. Така много скоро българите установили търговски връзки с Европа и цялата Османска империя. В предния урок споменахме как спахийските войски се разпаднали, понеже нямало нови земи. И от това разпадане най-много са възползвали българските селяни. И тъй като вече спахийските войски изчезнали, българските селяни взели техните земи и си ги поделили на малки части. Обаче имало и големи стопанства, и тези големи стопанства се наричали чифлици. И собственици на тези чифлици били богатите турци, които продавали своите стоки от чифлика на пазара. Знаеме, че живота в Европа доста се модернизирал, но както казахме, тези новости не достигнали до Османската империя на време. И както и през средновековието, то така и в периода на българското възраждане, българите се занимавали с земеделие и те обработвали земята с раул и мотика. По българските земи имало и райони, които били така специализирани за отглеждане на отделни земеделски култури. Например, най-много пшеница се произвеждала в Добруджа, най-много рис в Тракия и най-много памук в Македония. А пък в планинските райони се отглеждали огромни стада овце. И всички тези неща служили за османската армия. Освен това, през българското възраждане много градове станали оживени центрове на занаяти. Известни тогавашни занаяти били абаджийството, което се занимавало с производството на платове, още наречени аба. Друг известен занаят по това време бил гайтанджийството, който се занимавал с украсата по дрехите, или още наречени гайтани. Имало още два занаята, един от тях бил кожухарството, който се занимава с производството на кожуси. Казахме, че Османската империя, разбира се, другия бил откритията в Европа. Но това не било задълго, тъй като много скоро занаячийската техника в държавата отбелязвала голям напредък, като например в такачеството и гайтанджийството започнали да се използват станове и тези станове улеснили много работата на хората. И така много скоро стопанството на българите се развило и така те забогатели. И по този начин през 19 век някои по-богати занаячии започнали да отварят нови предприятия, като например за такачество или кожухарство. И в тези предприятия работели множество българи. И така с времето броя на предприятията все повече растял. Така много българи забогатели и например през 1834 година българина Добри Желязков създал първата фабрика на Балканите и в Османската империя. Тази фабрика била текстилна, т.е. тя произвеждала платове. И така много скоро Добри Желязков започнал да отваря множество фабрики из цялата империя. Затова той получил и своя прякор, който е фабрикаджията. И по традиция търговската дейност в империята се извършвала на седмичния пазар. И там на този пазар занаячиите извеждали своите стоки, а селяните своите земеделски продукти. Но имало и места, които били много по-големи от обикновен пазар. И тези места за търговия се наричали панаири. Големи панаири имало във Велико Търново, Гоце Делчев, но най-голям бил Узунджовския панаир. И така много скоро богатите българи започнали да изнасят земеделски продукти и занаятчийски стоки в чужбина. Някои семейства толкова забогатели,
че скоро се появили и търговски фамилии, като братя Георгиеви от Карлово, Гешеви от Пловдив и Априлови от Габрово. И те освен това открили кантори в Австрия, Русия и Германия. Така Османската империя все повече се модернизирала и скоро били построени първите ЖП линии от Русе до Варна и оживяло се дори и търговското корабоплаване по река Дунав. И не на последно място се появили и пощенските станции. Така, въпреки липсата на сигурност и високите данъци в Османската империя, много българи, занаятчии и търговци замогнали и се оформили група от богати и влиятелни българи. Именно те тласкали напред българското общество. И като богати хора, те осъществявали връзката на българите с модерна Европа. И не само се модернизирало стопанството, но и целият им живот, като облеклото, къщите и всичко останало. Но всичко това очаквайте в следващия урок.